втори час съм в самолета, остават още 2 часа и половина. Ние сме с Марти, мъжа ми, всички летим за Дубай. Всъщност ще гледате нов влог от Дубай. Приятно гледане! Харесвам летището на Дубай, защото освен, че е най-модерното, което на което съм била, то е изключително добре организирано и подредено, не можеш да се загубиш. Има хора, които буквално всеки 5 метра те насочва на къде да продължиш. Ето току-що пристигнахме в хотела, който е доста голям, между другото. Юпи! Вижте как се вижда банята. Това ни е суита. Имаме гледка към морето, която утре ще ви я покажа. Това е гледката в стаята. Плажът е пълен. Може би в момента е около 29-30 градуса. Малко ще ви покажа инфраструктурата на хотела. Абсолютно този хотел е за семейства с деца. Много деца, има много увеселителни паркове за децата. Във видеото ще ги видите малко по-късно. Първи ден в Дубай, времето е изключително приятно. Вече сме на плажа, всъщност силно ви препоръчвам да посетите Дубай точно в това време на годината, когато слънцето не е толкова силно. В момента е около 28-29 градуса, а знаете, че през другите месеци тук е 45-50 градуса, понякога наистина много-много горещо. В хотел, в който се намираме, има огромни детски центрове, увеселителни паркове. Затова се спряхме на този хотел заради Марти. Има няколко басейна. Всъщност хотелът е all-inclusive и е много подходящ за почивка с деца. За двойки, ако сте без деца, бих ви препоръчала други хотели, но този е прекрасен за семейства с деца, които искат да бъдат на море през зимата. Това е наистина прекрасно място. Първа вечер, така изглежда големия ресторант към хотела, с страхотна градина и красива гледка към морето и басейните. Храната е доста изобилна, между другото ще ви я снимам да я видите. А това е най-най-най вкусният десерт, който съм яла. Ям го само тук в Дубай, Омари се казва. Има ли го някъде другаде, май не? Да, не, на арабски свят. А, всъщност в целия арабски свят, казва мъжа ми, че го има. След малко ще влезем да ви снимам десертите и вечерята или утре. Трябва наистина да отделя малко повече време за вкусната храна, която приготвят тук. Вижте само колко вида десерти има, които са от вкусни по-вкусни. Тези масленица просто ги обожавам. А там може да си взимаш и сладолет, ако искаш. Това е топлия бар. Един от топлите е барове, някакво вида риба, пържена, печена, всякаква. Индийско, китайско, пасти, риби. Вижте. Наистина огромно изобилие. Огромно изобилие от риба и морски дарове и въобще от всякакви вкусоти. На Марти любимите му паста, пица, любимите му храни. Вижте само колко вида. Няколко вида паста, няколко вида пица. С кариди, които вече са на финал. Отдеве беше пълно това с кариди. Хумус. Най-различни готвени неща. Я да видим. Ето, вижте, нудили. Вижте. Vegetables noodles. Наистина е много вкусно. Пропуснах сирената да ви покажа също така. Пармезан, синьо сирене. Голямо изобилие.
втори ден, втори слънчев ден тук в Дубай. Времето наистина е уникално. Искам да видите колко рибки малки има в морето. И водата е очудващо много чиста. И доста топла. Хотелът е доста добре озеленен. И е пълно с майки, с деца, които, ето както виждате, просто се разхождат между палмите. Освен основния ресторант, който е на втория етаж, в момента снимам към него, хотела разполага с още 4 ресторанта. Азиатски, италиански. Сега се засилвам, всъщност отивам, сега отивам към The Palm. Това е един от обедните ресторанти, който е с гледка към морето. Независимо, че хотела е пълен, той е изключително голям като площ и вижте, създава усещането за индивидуалност. В момента се намирам в една от най-любимите ми зони тук в този хотел. По принцип се пие кафе и се наслаждаваме на красивата гледка към морето и басейните. Вижте! Трета прекрасна вечер тук в Дубай. Този път сме в азиатския ресторант на хотела. Изключително сме впечатлени от огромното разнообразие. Между другото е много вкусно. Искам да видите Марти как си хапва сам. Марти яде с удоволствие пролетни ролца. Наистина храната е много, много вкусна тук. Аз започвам с малко суши, сашими. Бобчета. Марти яде и бобчета. Знаете, че са известни, те са известни с тази салата само с зелен боб. Определено предпочита вегетарианската храна. Вижте какво си хапва той. Пролетни ролца, краставички, морковче, бобче и маслинки. Тук си е изял картофките с кетчупа. Всъщност това беше ключов избор да се спрем на този хотел през декември, защото, както знаете, Марти е с нас и ние наистина по цял ден се чудим какви забавления да му осигурим. Марти направо се побърка в този детски център. Вижте го какво прави. Този воден център, исках да кажа, нали? Истински рай за него тук. Дубай съм от няколко дни. Крайно време беше да посетя Дубай Мол. Това е зад мен Дубай Мол. Пеещите фонтани, които в 8 часа местно време ще почнат да пеят. Да се насладя на най-високата сграда в света, която е зад мен. Ще снимам след малко и да хапнем в Сук Ал-Бахар. Аз съм с една приятелка, която ми прави компания през цялото време. Емито. Сега ще снимам обстановката. Това наистина ми е любимо място. Има адски много хора. Но знаете ли, не ме натоварват, не ме напрягат. Тук всички са много усмихнати, много позитивни. Всеки е дошъл да се забавлява, да харчи пари. Тук даже с моите приятелка си говорим, че няма значение как си облечен, винаги не си официално облечен. Дори да си с най-бавната рокля. Аз съм с един страхотен костюм. В Инстаграм може да видите откъде е той. Така че сега ще снимам тук да видите цялата обстановка, която наистина е много, много красива и впечатляваща. Няма къде другаде в света да я видите. Току-що започна и шоуто с фонтаните. Ето ги и самите фонтани, които осветяват. Всъщност музиката е в синхрон с най-високата.
най-високата сграда в света, Бурдж Халифа. Това са най-високите фонтани в света. Пеещи фонтани. Ще ви е интересно, в ресторанта, в който сме седнали тук на Сокал Бахар срещу Дубай Мол, плащаме сметката чрез ето това нещо, всъщност този баркод директно ни излиза сметката и ние можем да платим с карта във всяко едно време, без не е нужно да чакаме сервитьор. Модерни технологии! Четвърти слънчев ден тук в Дубай. Времето е прекрасно, продължава да е толкова слънчево и приятно, не много горещо. В момента е около 28 градуса. Искам да ви покажа морето колко е спокойно, чисто, пълно е с малки рибки. Водата е прекрасна, пълно е с хора около мен, но мащабите са толкова големи тук, че не дразнат. В смисъл, нямаш усещането, че е прекалено много около теб има много хора, така че вижте цялата обстановка. Искам да ви дам няколко насоки при избора ви за хотел в Дубай, защото е много специфично каква ваканция очаквате. В моят случай ние дойдохме с детето на плаж, просто дойдохме на море. Въпреки всичко, аз избягах 2 дни от хотела, за да ви покажа и самата аз се насладя на местата, които посетих. Така че преди да планувате почивка в Дубай, изберете много добре локацията. Препоръчвам ви, ако искате да сте на море, да изберете хотел, който е до Палмата, в Палмата, задължително да има плаж към хотела. Това, повярвайте ми, ще ви спести много главоболия. А ако искате да обикаляте Дубай, защото Дубай не е само това, което ви показах, аз ви показах една много-много малка част от Дубай, наистина, повярвайте ми, много малка част. Ако искате да го разглеждате Дубай, е хубаво да обиколите, да си запазите хотела на центъра, за да може да обиколите всички интересни места, които са много. Дубай е град на бъдещето и препоръчвам на всеки от вас да го посети. Винаги си тръгвам от тук с много така хубави спомени и моменти. Надявам се, че влога ви е харесал. Много е важно да знаете, че времето след 10 декември рязко се променя. Градусите падат буквално с 5-6 градуса надолу. Така че е много ключов избор, ако идвате на море в Дубай, да си запазите до 10 декември. Както в нашия случай, ние сме от 1 до 10 декември. Времето е прекрасно, не изгаряш, а напротив, наслаждаваш се на слънцето. Пета вечер. Тази вечер сме в The Moon, ливански ресторант. Нямам търпение да опитам ливанската кухня. До сега нямаме слаба вечер с храна. Марко също е много гладен. Ето това са гестията в ливанския ресторант. Прекрасно изглежда. Ливанската кухня е известна с разядките и салатите. Вижте какво е изобилие на салати. Няма как да пропусна да ви споделя и десертите. Вижте ги как изглеждат. И са от вкусни, по-вкусни. Има кюнефе с шамфастък. Омали, естествено. Вижте, вижте. Кюнефето. Днес сме на разходка в Дубай, Хилс Мол. Малко по-малък, не толкова популярен, пак с хубави марки, разбира се.
Вижте как изглежда. Има страхотен парк към мола. След малко ще ви го снимам, защото парка е по-впечатляващ. Току-що се спрях в фирмен магазин. Вижте, на Сара Джесика Паркър от Секса и града, известната актриса. Ето ги и нейните обувки. Няма как да не влогна книжарницата в мола, в която буквално се влюбих. Искам да видите какви книги за мода има. Създаването на Ерме, Диор, Шанел, Хлое, Сент Лоран, Прада, Луи Витон. Има и страхотна поредица за най-красивите острови и места в света. Хавана, Миконос. Наистина книжарницата е впечатляваща. В момента отиваме на разходка в Дубай Хилс парк. Много красив и зелен, нямам търпение да ви го покажа. А до сега бяхме ето в този мол, Дубай Хилс мол. Това е една от най-красивите зони тук в Дубай. Въобще няма такива високи небостъргачи, а къщи с страхотно озеленяване. Ето това е началото, входа на Дубай Хилс парк. Всъщност се оказва, че в Дубай не са много френдли, дружелюбни към домашните любимци и то към кучетата. И това е едно от малкото зони в Дубай, където можеш да си разхождаш спокойно домашния любимец. Всъщност в парка има едно невероятно забавление за деца. Вижте как са имитирали море, и което прави вълни всъщност. И това е плажна ивица. Има и водни забавления. Наистина е едно страхотно място. Завършвам влога ми от Дубай с тази красива гледка в Хилс парк Дубай и пълнолунието, което предстои тази вечер. Искам да видите каква красива златна луна е пред мен. Наистина е впечатляваща.